Днес ви взимам с мен да оцветяваме заедно. Реших да оцветя една от страниците в есенната ми книга за оцветяване, тъй като още ми е малко рано за Коледната. Не ми се оцветяваше нещо в класическите есенни цветове, затова исках да изпробвам нещо, което бях виждала в TikTok. Като започнах с жълт неонов маркер да нанасям хайлайти, там където би се отразявала светлината или по-скоро там където ми харесваше да ги има. А пък идеята е цялата друга част на рисунката да бъде в различни нюанси на сиво. Страшно много ми харесва този стил, особено за есенна книга или нещо с по-хелоуинска тематика. Ако успея да намеря времето, определено бих отсветила цялата си книга точно в тези цветове. Не знам дали е правилният момент да ви кажа, че това не е точно туториал, тъй като оцветяването доста ми куца, нищо, че съм художник. Но преди следващите ми книги за оцветяване имат доста време да практикувам. Ако имате някакви съвети, идеи или снимки как вие сте оцветили страниците си, много бих се радвала да ги видя. Можете да ги качите в коментарите. Също така, ако бихте искали да поръчате есенната книжка за оцветяване, която оцветявам в момента, тя може да бъде поръчана на лично съобщение в TikTok, Instagram или Facebook. Цената е 18 лева, идва в собствена кутийка с подарък ръчно изработен книгоразделител за оцветяване. Освен илюстрацията, която виждате в момента, в книжката има още 32 илюстрации, които можете да оцветите. Всички са на есенна и хелоуинска тематика. Нещо друго, което е изключително важно за мен в тази книга е, че нейните страници са изключително дебели. Дебелината им е 170 грама, за да може когато оцветявате по този начин с маркери, дори да ги наслоявате, те да не пропускат до следващата страница, без да ви трябва картон между тях.